Радвам се да кажа добро утро тази сутрин и на Мария. И отбава, защото е време за нейния къс разказ, в който ни срещаш с един световен шампион. Милано, Италия, 2009, нали така? Детелин Делаклиев. Да, бокс е спорт. Uh-huh. Спорт е бокс, шампионът е Детелин Делаклиев. Ще видят зрителите ни едни кадри, които ги има в мрежата, но мисля, че не са показвани по телевизията досега, на 14-годишния Детелин Делаклиев. Uh-huh. Момче с ръкавици по-големи от главата му в този момент. И човека, който обявява стъпването на ринга на това момченце Клющавичко, казва, и ето сега това е едно момче, което те първо ще ни представя на, така, на световни състезания. И тези думи тогава, слушани сега, се оказват пророчески. Да. Той всъщност мечтал за футбол, но станал боксьор. Малко го е било страх даже от бокс. Да. Добре, а защо го наричаме ние в анонса шампион в пенсия? Защото той от 2 години вече не е в големия спорт. Mm-hmm. Отказа се. Не се състезава. Не. Да. Голяма травма, която така вече му пречи да се състезава. Освен това, на възрастта, на която е, тя вече не е особено подходяща за... А той на колко години е? Ми той е млад. Той е на 35 години. За спорта годините по друг начин. За спорта, да, там се мери по друг начин обаче. Но мечта за медали. Продължава да мечта за още медали. А на мен това много ми направи впечатление, че той вече... То е абсолютно неясно, че това е края на кариерата, че от тук нататък ще трябва да прави други неща, но продължава да мечтае за медали. Да го видим, щях да кажа. Добре. Защото там много е любопитна историята. Той казва, аз един вид много бързо паднах, от много от високо се сринах надолу. Има много тъга в следващите минути. В същото време има и един такъв оптимистичен поглед. Само едно изречение само за това какво случва с спортистите след големия спорт. Ние едва ли можем да си го представим, но те са колкото и да е трудно там, колкото и да се преодоляват и да има удари по главата, особено в този спорт, там е подреден нормален свят с хора, които имат ясни цели. И излизайки от това подредено място, той се оказва в безтегловност и май малко неподготвен за света, който го чака навън. И затова сега му е малко трудно. Май често се случва така с спортистите. Yeah. Нека видим Детелин Делаклиев в късия разказ на Мария Йотова тази сутрин. Мария, благодаря ти. Take away my eyes, take away my ears, take it all away from me. Колко злато има пред теб? Не, много златни медали. Но най-големият ми златен медал, това е от световното първенство. Да е световен шампион е нещо голямо, което го осъзнаваш по-късно след това, не веднага. Аз съм последния, мисля, че от 21 години. Последно е ставал Даниел Петров 95-та година и след това съм аз 2009-та. България сме така доста добре в боксовите сфери и сме само 6 световни шампиона по бокс. И аз съм един от тях. Това ме радва и съм го постигнал по някакъв начин. И това ми е най-голямото злато. Милано 2009-та. Милано 2009-та, да. Категория 54 кг, ангело росо, Далаклиев Детелин, Булгария. Ангело блу, Анзалимо Идуард, Русия. Какво си спомняш от този матч? Аз не си спомням само финала. Аз си спомням като цялата година и предната, защото това е... Аз станах световен шампион след 10 години тренировки в националния отбор. И изглежда това беше цялата награда от всички тия години, които съм тренирал и съм се борил. Сякаш ми беше писано да го направя. Искам да ми опишеш усещането. 2009 година, Милано, ти на стълбичката, златото на гърдите ти. Разкажи ми. Не знаех къде се намирам в момента. Веднага ме си спомням, че ме взеха за допинг проба и всеки ме буташе така. Аз само ще люсках вляво вдясно, всеки иска нещо да ти каже, нещо ми се зави свят. А когато се качих на стълбичката, е така само се обръщам, гледам кубинеца, гледам руснака си към. Аз го направих. Take away my eyes, take away my ears, take it all away from me. Take away my arms, take away my knees, you can blame it all on me. Take away my heart, take away my soul, take it all away from me.
take away my dreams, take away my goals. You can blame it all on me. Айде, разкажи ми за началото. Кога разбра, че искаш да си боксьор? То началото, мисля, че беше 98-ма година. Много обичах спорта. Като цяло. Аз ходих на футбол. Аз съм плакал пред баща ми да ме заведе на футбол. Исках да ставам футболист. Това ми беше най-голямата мечта. Обаче някакси така се завъртяха нещата, че не можах. Отидох до боксовата зала съвсем случайно с един приятел. Влезнахме вътре. Аз преди това ходех в залата, защото тя е комплексна с всички спортове. И походех на баскетбол. И когато минавах покрай бокса и там беше, се чуваш нещо, нали, удрат, викат, защото като ударате, се чува. Абе, нещо ме отблъскваше от това нещо. Викам, това не е за мене. И все така встрани минавах от тази зала. Но един ден отидохме до там и се записахме. Любителско, не да отивам да ставам боксьор и така нататък. Дори лъжих майка ми и баща ми, че хода на карате, защото, нали, знаете, всички деца гледат филми, отиват на карате, на джудо. Не е такива спортове, които не са опасни по някакъв начин и са по, нали, по-се възприемат. Отидох на едно състезание, няма да го забравя, това никога беше, мисля, че в Перник състезанието и се качих. Да играя и едно момче ма фана, има от тупа, тук кръв от носа. Но и сигурно, защото съм и над човек, сигурно си казах, аз ще се върна и аз ще бия. Това ме накара да стана сигурно боксьор. И оттам нататък започнах да тренирам. Това беше преди 20 години. Точно това ми е първата среща. Аз се гледах сега наскоро за метка, седа и се чуда да плача ли, или дали да се смея. Бях много слабичък, сини ръкавици по-големи от мене. Ако можеш да му кажеш нещо на това момченце, 13 годишното, какво щеш да му кажеш? Еми, какво да му кажа? 34 годишният Детелин да каже на 14 годишният Детелин, не виждам какво може да му каже. Защото всичко ме било в правилна посока. Мога да му кажа, когато е бил на 29 или на 30. Какво щеш да му кажеш тогава? Много са нещата. Какво е трябвало, как е трябвало да се направи, кое е да бъде до тебе, за да се направи, или малко по, като, ай, ще го кажа, по-увереност в някои неща и така. Имал съм грешки, изпуснал съм дори медали. Това ми е тежало. Мен най-много ми е тежало, че аз играех бокс три олимпийски цикъл и не можах да взема медал от Олимпиада. Тежи ли ти още това, че нямаш медал от Олимпиада? Преживява ли се такова нещо? Преживява се, но аз съм, че всичко се преживява на този свят. Но наистина ми тежи, защото аз винаги съм си виждал как имам медал от Олимпиада. И изведнъж така стекоха нещата, че аз нямам. При мен има един много така голям парадокс ли е. Не мога да си го обясна как се получи това, защото аз съм човекът, който от най-големия връх директно трена надолу. А точно когато стъпих на най-големия връх, тогава аз започнах да тренирам двойно повече и двойно повече по-професионално исках да действам. Как си го обясняваш? Сигурно, защото самото ми съзнание мога да приема лошото по-лесно. Или другото, което съм си го мислил, когато станах, сигурно аз нека си отдъхнах, разбираш? И това ме свали надолу по някакъв начин. Каза, че си се виждал с медал от Олимпиада. Това в мечти ли, в сънища ли, в какво си се виждал с този медал? Ами, виждал съм се. Легнал съм си в хотела и преди да си заспъя, аз си представям утре какво ще стане, как ще стане, как ще го направя. И в тия представи вижда си себе си, да. С какво? Опиши ми. И какво ти го опиша? Анцунг. Облекал си Анцунга и изморен си, много радостен и си на стълбичката и ти слагат медала. Звучи химна и си голям спортист. И ми изплъзна ми се, така ми е било писано. Може като треньор да направя някой олимпийски шампион.
От колко време не се състезаваш вече? Близо 2 години. Спрях, защото се контузих с този нерв и с врата ми, където имам херния. Година и половина играех така. Аз играех на ринга и ги виждах двойно. И се усетих вече, че съм амортизиран. Сърцето ми иска, мозъка ми го иска, плаче душата ми. Не може, не може. Всичко е спряло е. Сякаш не сте смазани, сякаш си бил някакъв робот и изведнъж всичко спира. Ти го искаш, искаш обаче не можеш. Това е. Какво прави тези 2 години, в които не си боксьор? Седа си вкъщи. Гледам си децата. В смисъл не, че ги гледам толкова, сколкото карам ги на училище, едното на градина, после на тренировки, после го взема. Аз имах едни планове да си направя мой клуб. Започнах да се занимавам с архитекти, отидох, намерих си место да го направя, да го купа с банки, отпуснаха ми парите дори. Имах си в мен някакви идеи, които исках да ги осъществя по някакъв начин. И така с едни специалисти, които нали, ми казаха, това ще ти трябва на месец като разходи, това ти ще можеш да го направиш. И аз седях една нощ вкъщи и си казах, аз се отказвам, аз няма как да го направя. Или трябва да оставя децата ми да вършат пари. Това е. Това правех. Друго какво? Нищо. Сега в момента едно момче, което държеше боксов клуб, който аз съм произлезал от този боксов клуб. Това ми е първата зала, когато съм стъпил по бокс. Нали, клуба беше така доста занемарен. Той ми се обади, искаше да почнем да работим. И аз се гласих, защото това ми е последния вариант, в който мога да се занимавам и да правя това, което мога да правя. Мислил ли си да не се занимаваш с бокс? Да. Аз дори бокс вкъщи не гледам. Е така съм си мислил, затваряме тази страница и край. И всичко преключва. Като се замисля от другата страна, аз това мога да направя, това мога да дам. То сега ми е най-трудният етап в живота. Тежко е, защото си в някакво положение, което ти си свикнал едно и също да правиш, да се раздаваш, да тренираш, да получаваш нещо от това, което тренираш, да можеш да си гледаш децата и семейството и да си добре. Изведнъж преключва, идваш в истинския живот и тук започват тук е много по-трудно. Къде е по-кърваво? По-кърваво е в живота. Защото в спорта самото звено от хора и всички спортисти са чисти хора. Той не те гледа на 15 лева или на 20. Или да ти каже, ела да ти кажа нещо и да те излъжи или така нататък. Кое ти беше най-трудното в спорта? Спорта не ми беше трудно. Аз спорта съм го правил, аз съм живял за това, аз съм се радвал. Даже ми е било кеф да свалям килограми, да тренирам, да ми е хубаве. За мен спорта е било първото нещо в живота ми. Аз съм си оставал не един път душата на ринга. Аз не съм си приел бал. Аз не съм си правил последните 15 години рожден ден. Рождения ми ден е февруари месец, винаги тогава сме на лагер или на Белмекен, или сме винаги има турнир Странджа, или винаги сме в подготовка. Аз съм държал 12 години 54 кг. Мема нямаше на раждането на дъщеря ми. Къде беше? Ми бях на купа Странджа. Я свечелих. Когато е прохождала, когато е бил първият рожден ден, аз бях в Штатите, там играех 1 година. Там живеех сам. А сега в истинския живот, кое ти е най-трудното? Ами сега ми е най-трудно, защото още не мога да намеря себе си. Ти излизаш като новороден. Вярваш на всеки, защото нямаш такова... Не си така трениран да си вълк. Не си доста запознат с много неща. С какво? Ами с какво? С икономики, с... Много работи ти липсват. Отиваш някъде, говориш си с някой съвсем нормално, обаче на другия ден излиза друго, разбираш. И как ще оцелее сега Детелин Далаклиев извън спорта? В реалния, суровия, вълчия свят? Виж сега, значи аз щом съм бил добър спортист, значи ще се настроя да бъда добър в живота. Започна вече да се адаптирам и ще навлеза както подобаващо. Умори ли се?
Уморих се. От кога си слагал ръкавици? Е, сигурно има година. Една година? Да. И как си сега? Не се забравя, но е много по-различно. Качил съм килограми, движенията са ми по-бавни, много неща. Ма добре ли ти е смисъл? Да, добре ми е. Как? Щастлив ли си? Щастлив съм, да. Къде сме? Сега сме в зала Спартак Плевен. Това ми е... Това е местото, което за първи път съм влезнал като боксьор преди 21 години. Дори тук е моя ъгъл, където съм започнал да тренирам. Заради това избрах това место. Ще помогна с каквото може да възродим този велик клуб, защото тук са излезли едни от най-добрите боксьори, които са от Плевен и в България. Как се чувстваш в тази зала, в този ъгъл? Еми, странно ми е малко сега в момента, защото как се обръща живота и се връщат нещата по съвсем от начало. Влизаш като 14 годишно момче за първи път. И се връщаш на 35 на същото място. Като треньор? Да. Е? Ще се занимавам с деца. Мисля, че е най-хубавото нещо да предаваш това, което можеш да правиш на хора, които видиш, че са приличат на теб или имат в тях спорта. За какво мечтаеш? За медали. Продължаваш да мечтаеш за медали. Ти си пенсиониран спортист, който продължава да мечтае за медали. Да. Медалите да ги носи кой? Медалите ги носят моите състезатели. Това е нещо, което мисля, че е най-хубаво. Да предаваш твоите умения на други, да станат големи шампиони за напред, олимпийски, световни. Някой е 14 годишно момче, което ще влезе и да се състезава, да, тук. Да, виждам го, че има талант, слуша, изпълнява, обича спорта и мисля, че ще има големи успехи. Тоест чакаме някой малък детелин дълъглив да влезе през тази врата. Да, това е.